тенджера с вода добавяме 1 чайна лъжица сол, 3 супени лъжици оцет и слагаме на котона. След като заври водата, намаляме котона. Чукваме едно от яйцата в купичка, за да проверим дали не е развалено. Разбъркваме водата в тенджера, за да се завихри и добавяме яйцето. Оставяме за 2 минути, за да остане ровка отвътре. За по-твърдо сварено яйце оставете до 4 минути във водата. Приготвяме канапе за яйцата с 400 г кисело мляко, 100 г сирене и чесън. Него нарязваме на ситно и след това разбъркваме всичко. За завършек добавяме запръшка, като първо в тенджера слагаме масло и олио. След като се разтопи маслото, добавяме червения пипер и запържваме за кратко. Наливаме яйцата и киселото мляко с запръшката, връзваме с майонез и сервираме. Ако видеото ви е харесало, дайте един палец нагоре и не забравяйте за още вкусни рецепти.